Една година Отечествен фронт. Нещата си идват на мястото. Запомнился намертво четко, мгновенно, почти буквально. Сердце кипит, волнуется, чую, влюбилась фатальная. В тебя ты странный, скуластый, и веришь в себя безумно. Ты волк, я волк, закапали кровью, слезами друг друга мы. А если бы ты был настоящим, стала бы тебе подругой, шептала бы нежно ночами юга, мой юга, юга. А так все больше по миру шатаюсь, захлебываюсь своим секретом, бросаюсь навстречу других, бросаю и слушаю песню ветра. Потом мы лежали плечо в плечо, потом мы летали рука в руке, потом засыпали на перегонки и снова летали и падали в сны. Айн, так странно, что я не ревную тебя, меня изумляет, что кто-то был до. Лесами бежали, маялись врозь, мы звери влюбленные. А если бы ты был настоящим, стала бы тебе подругой, шептала бы нежно ночами юга, мой юга, юга. А так все больше по миру шатаюсь, захлебываюсь своим секретом, бросаюсь навстречу других, бросаю и слушаю песню. Рядко се случва, но понякога се оказва, че човек не може да повярва на очите си. В първи момент това, което виждате, прилича на изрод от цирк. Втория момент, може би малко преди това, е едно малко дете. Малко дете с много състарено лице с бръчици. Или може би много бързо остарял първокласник. Това е малката Мариана. Тя живее близо до София. Намерихме я. Малката Мариана обаче на 40 години. Намерихме я по време на един радиорепортаж. Е така случайно. Година по-късно. Една година по-късно. Понеже няма кой да ни похвали, ще го направим сами. Трябва най-малкото да се отчетем. Какво си се? Ти звучи. Е, нали търсихме за любов? Е, любов няма. Кажи си диагнозата. Коя ти диагноза? Ми това, дето не си поръснава. Не знам. Не я знае? Татко и майка знам тази се. Аз знам, че не растеш за това. Нямам растеж. Нямаш растеж? Да. Ти си от като... зли уроки. А? От зли уроки. От зли уроки? Да. Той си позна лочения, че го викаме. Как? Пресече си го така, като го видея хората, като бебе и спре да расне и това. Ма като уроки ли е от учител? Да, да. Тя не е хипофизно джудже. Тя е просто останал човек, останал с много нисък кръст. Тимусът и жеза, предполага се, медицинското заключение е, че тимусът и жеза е престанал да работи към 5 години. Иначе е съразмерна и организъм е абсолютно нормален. Една година по-късно, нашата първа героиня, най-ниската жена в Европа, живее почти както преди. Ето как се мия.
така се миеш сутрин, така ли? Да. Слагам скала, пусна водата, отивам това и се мия. Да, виж колко. А шкафа не можеш да стигнеш, е? Ма ти си съвсем като децата. Внимай да не паднеш. Също стигаш всичко. Ма ти стигаш абсолютно всичко. Да. Само ето кафе не правиш. С малко страх. С малко страх. Виж да не паднеш. Искаш ли ти помогна? Не. Дай ти помогна, бе. Не. Ти промени ли се през тази една година? Да, много. Каква стана? Еми, каква стана? Малко по... друга, по-студена. Какво имаш? Котки. Котки? Ето го. Те ли сте най-добрите приятели? Да. Ела, момчето ми. Ела, Тони. Я ми направи списък на твоите приятели. Списък, бе, колко... двама-трима приятели имаш ли? Да изредиш този, онзи. Няма. Как така няма? Митка няма. Ти стана ли звезда? Хората познават ли те вече? Да, стана звезда. Какво е да си звезда? Благодаря на вас. Кажи ни какво е да си звезда. Усещането как? Много хубаво. Много гордо, много... Срещате така... някой, познавате, ти казва добър ден. Просто заговарят ме, правят ми чести, черпават ме, сипуват ми питието в чашата. Така. А ти надуваш ли се така? Вирваш ли си носа? Не. Като истинска звезда? Не. Трябва да се надуеш малко, защото звездите така правят. Не, аз не се взимам за звезда. След като я даваха по телевизията, има променени някои невидими неща. Малка банкова сметка с не много пари в нея. Оправени зъби, за да говори малко по-ясно. Симпатичната героиня от планината дори твърди, че успява да отиде на кални бани и е пораснала с цял един сантиметр. Решихме да извършим голямата разходка на малкия човек. Защото представете си, цинично казано, Мариана да не излезе повече никога от този селски двор, или ако излезе от двора, да отиде само до кръчмата, където едни доста груби хора по един доста шопски начин ни помолиха да не снимаме. Изключително грубияни. Всъщност ние приехме да извършим този експеримент не толкова за да зарадваме Мариана наистина, а за да видим как ще реагират така наречените нормални. Нормалните хора, когато я срещнат. И не само това. Как ще реагират другите, които не може да видиш често на улицата? Примерно звездите. Тези хора, които всички ние наричаме необикновените, красивите, съвършените, великолепните, известните, така наречените известни. За целта нямаше по-подходящо място за една такава среща между уникалната Мариана и една типична българска звезда. По-подходящо място от едно състезание по красота. Мис България 2006. Но това трябваше да е изненада на нашия екип за Мариана. Първо трябваше да преодолеем съпротивата на майката на Мариана, която силно се притесни къде отива 40 годишното й дете. Така силно се притесни Леля Николина, че не пожела да я изпрати. На сцената на прощаване виждате присъства само таткото на Мариана. Чантата е тежка, довиждането е казано набързо. Тя тръгна смело, между другото тръгна много смело към морето и с нас, с непознатите хора, много по-смело от нормален човек. И непрекъснато повтаряше: искам да видя много, много морето. Сянка на птица над късните плажове слиза. Бяга подобно на пълъв хлапак бриза. Пясъчни спомени ронят се пак. Вече усещам предесенен знак. Слънцето бавно загръща се в облачна риза. Все по-студена е всяка вълна. Ала надежда има една. Ах, морето, ах, морето, мен остава. То навярно е, което ме спасява. Повече хубави или повече лоши неща се случиха през тази година? Лоши.
Никакво чак толкова лошо е станало. Абе за очарование. Повече не искам да говоря. Станала известна в селото си, тя не е по-щастлива обаче. Това чака всеки, който си мисли, че е добре да си известен. Хората приемат ли те вече такава каквато си? Гледат ли те странно, като минаваш? Приемат някои с по-различни разбирания. Ме приемат, сякаш съм си дете на шегенам етап. Така, ме приемат и ме гледат и говорят. Говорят се както трябва. Понякога, понякога ме държат на метап. Да си има една дума, като плюшена играчка съм. Ти правиш ли любов? Че, с кого? С котката? Не, по принцип, дали си правил? Не си? Не. Семейство ли ти трябва повече или любов, или приятели? Или всичко искаш на куп? Всичко око. Какво? Еми семейство, приятел. Човекът да е приятел като приятел. И като другар. И като мъж. Еми всичко. Търсиме ли още любов? Не. Вече не търсиме любов? Не. Какво търсиме? Работа. Работа? Каква работа? Каквато да бъде, само нещо да се занимава. Остава мечтата й да й намерим работа. Да й намерим работа в цирк. Нещо, което не намерихме време да свършим миналата година. Една година по-късно, малката Мариана, Отечествен фронт, живота изглежда прекрасно. Една година Отечествен фронт. Нещата си идват на мястото. Една година Отечествен фронт. Нещата си идват на мястото. Запомнился намертво четко, мгновенно, почти буквально. Сердце кипит, волнуется, чую, влюбилась фатальная. В тебя ты странный, скуластый, и веришь в себя безумно. Ты волк, я волк, закапали кровью, слезами друг друга мы. А если бы ты был настоящим, стала бы тебе подругой, шептала бы нежно ночами юга, мой юга, юга. А так все больше по миру шатаюсь, захлебываюсь своим секретом, бросаюсь навстречу других, бросаю и слушаю песню ветра. Лежали плечо в плечо, потом мы летали рука в руке, потом засыпали на перегонки и снова летали и падали в сны. Ай, так странно, что я не ревную тебя, меня изумляет, что кто-то был до. Лесами бежали, маялись врозь, мы звери влюбленные. А если бы ты был настоящим, стала бы тебе подругой, шептала бы нежно ночами юга, мой юга, юга. А так все больше по миру шатаюсь, захлебываюсь своим секретом, бросаюсь навстречу других, бросаю и слушаю песню. Нещо не ми харесваш ти.
Що? Ами защото си някаква спечена. Какво? Спечена си, малко от нещо те притеснява. Не съм. Имам усещането, че като си тръгнала за София, някой ти е казал, внимай, какво ще говориш да не ни изложиш като миналата година. Не. Не е ли вярно това? Добре, може ли да си говорим свободно? Обеща да си говорим свободно. Да. Също червилото, което махнахме. Да. Как си? Добре съм. На море ходи ли след това? Да. Пак ходи на море? Не, не съм. Спомняш си точно една година, откакто ние се видяхме, направихме оня филм и ходихме до морето, защото ти не беше ходила на моренце. Нали така? Да. От тогава, за една година, какво се промени? Разкажи ми, как живееш? Не се същото. Същото? Да. То беше зле, сега същото само, зле. Само, че малко по-разочарована. Още по-разочарована? Да. От нас ли? Не, не. А от какво си разочарована? От много неща. От много неща. Кажи ми първите три в списъка, които те разочароваха. Много неща. Кои? И обидите. Пак имаше обиди? Не много, но все пак. Имаше ли малко помощ? Така хората помогнаха ли за това онова? Разкажи ни. Да. След филма. Да. Аз знам за една банкова сметка там. Да, помогнаха. Разкажи ли, разкажи кои са тия хора, кажи. Няма да си... Еми, Соня Момчилова. Соня Момчилова. Заболя кърката. Да, заболя кърката. Също с пари ли? Кмета на Самоков, кмета на Доспей, да. Шофьорите. Техните шофьори? Да, mm-hmm. И те ми помагат. Да, в смисъл вече знаят за тебе. Благодарна съм на тях. Вече знаят за тебе, да, правят ти услуги. Да. Ще бъде ли грозно, ако те питам колко пари си събраха в една сметка? Не помня, но мисля, че около 800 лева. 800 лева? Да. Ти си богаташ. В Доспей някой друг има ли 800 лева? Не знам. И аз не съм знам. Ги питаха. Ние не сме вкарвали пари в тази сметка. Е, не знам кой. Май Соня Момчилова. Май само Соня, да. Само Соня. А за кого? Покрай вашето предаване, да, тя се включи. Така е. Благодарим и ние. Да. За болекарката помогна ли? Еми, сега пак почвам лечението. Пак започваш, да? Да. Присъщат? Да. Да. Продължавам лечение. Продължаваш. Мисля, не е било само спорадично така един път да го направи, после да се забравите. Не, да не, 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 не. После го прекъсвахме. Хората са добри, не? Много. Къде са по-добри? В селото или в града? Кой град? София. София? Да, пак тук... София. София са по-добри. Да. Мислиш ли? Според мен тук са по-вълчени, има ти имаш друга представа, под друг къгъл гледаш. Да. Така съм свикнала. Така си свикнала? Да. На... Не ти ли помогна? Каквото живееш, такъв ставаш. В каквото живееш, такъв ставаш. Да. Като живееш в България, ставаш българин. Няма как. Софианец. Това да, е точно въпрос. Така. Да. Като живееш в Доспей, ставаш доспеец. Ставам, да. Радост моя, съхрани мою тень и позволь ми остаться в живым. Това, че се показа по телевизията преди една година, помогна ли ти в личния живот малко? Малко поне. Мъжете да те гледат с малко по-друго око, да те уважават като човек. Да. Малко. Сериозно ли? Да. Ти ще ме накараш да повярвам, че медиите са полезни на нещо. Да, точно така. Мислиш? Да. Интересно. Аз винаги се смятал, че медиите са нещо като лешояди. Не. За мен не са. За тебе не са. Още не, не са. Не са. И как ти помогна това, че те показахме по телевизията в личния ти живот? Разправи ни една история. Какво да разправяш? Че добре хората сме. А мъжете? Макар малко да е... Така, лъжовно, но... Лъжовно е малко. Но все пак показват нещо. Уважение. Уважение. Защото дават по телевизията, хората те уважават, нали? Да, точно така. А мъжете? Не отбягвай въпроса за мъжете. Ти си жена. Не се общо, де. Моля? Жене, жени и мъже. Не, не, не. Мъжете в твой живот. Аз нямам мъже в мъжа. Сега, въпросът ми е следния. Личният ти живот, след показването ти по телевизията, кай? Стана ли по-добър? По-нежен, с повече възможности за тази една година. Да. Случиха ли ти се романтични, да. Интересни неща? Да. Само да. Само това не ми разкажи ми. Еми, случиха се. Е, разкажи ми. Какво да разкажа? Как се случиха, с кой? Какво да кажа, не знам. С кой не да спомена имена. Добре, не спомена имена. С един приятел, пример. Приятели. Аз пък ще ти разкажа една история. Този, който те запознахме, как се казваше, един от всичките тези от клуба на малките хора. Не се сещам името му. Евгений. Евгений, да.
Така че много те харесва, че вие дори сте ходили не само там, смисъл, разхождали се, сте се... Имало... Да, скъсахме. Скъсахте? Да. Що скъсахте? Нещо не го питаш. А, ама той те изостави? Да. Този Евгений, който беше там на вечерята. Точно същия. Той е малко възрастен такъв. Той беше най-високия от вас. 15 години по-голям от тебе. Да. Ама имаше така чувства? Имаше ли чувства? Не знам. Не знаеш, милата. Пак и преди не знаеш, и сега не знаеш дали има чувства. Тия мъже просто ни побърква. Скъсахте. А колко време продължи връзката? Около месец. Месец? Нещо. Верно ли е, че и родителите, и неговите, и твоите родители са били против такава връзка? За... Не, неговите родители не ме познават. Не те познават, да. Но твой... Само малко ме видяха веднъж и... И какво? И нищо. Нищо. Но моите не са съгласни. Твоите родители продължават да не са съгласни ти да имаш връзки? Да. Така ли? Така. Защо така? Защото не знам. Сега, аз ще ти го кажа много честно, защото не разбирам как е било възможно. Ние все пак сме се виждали през тази една година по най-разни поводи. Да. Ти си се променила наистина. Аз смятам, лично, съвсем сериозно смятам, че ти някой те оплаши от да не говориш въобще. И ще ти кажа защо. Ти смяташ, че трябва да се срамуваш от твоите връзки. Това е едното. Второ, ти се плашиш от твоите родители. Това е второто. И трето, дори предполагам, че някой, както ми каза и миналия път, че някой път сте подритвали, някой път сте обиждали, дори сте удрили. Според мен някой сега те е заплашил. Не се отваря много по телевизията, защото си много мъничка, разбираш? А смисълът на предаването и въобще на нашия разговор беше да пораснеш, смисъл да те уважават малко повече и ако може някой да помогне. А ти сега се връщаш обратно в ония скоби, в онзи двор, в който живееш, в онова село, което смяташ, че май е единствено, и се страхуваш пак от някакви хора, които явно си ти казали внимавай, какво говориш, нали така? Което ще ти каже какво е, това се нарича цензура. Някой спира да ни разкажеш как една година си живяла. Има положителни промени, има нова връзка, има скъсване, ходили сте на боровете, дори предполагам, че си правила секс. Но ти това не си, разбира се, да, смисъл. Има официална версия и неофициална версия, разбира се. Аз не искам да съм нахален за това нещо, но освен това, не искам и някой друг да ти казва какво да правиш. Това, че си малка, не означава, че някой трябва да ти казва, ти ще мълчиш, внимай какво ще кажеш, ще обидиш някой. Кой? Кого ще убиеш? Ако разкажеш живота си, кого би могла да убиеш? Себе си. Себе си? Защо себе си? Толкова лоши неща ли си правила? Не съм правила нищо, но по-добре да си мълча. Защо е по-добре? Ти си типичният символ на малкия човек, който смята, че е по-добре да си мълчи. Знае далаверите на шефа си, знае как стоят нещата в живота, знае кой с кого спи, кой кого изневерява, кой какви семейства разваля или кой има младо гадже. И по-добре си мълчи. По-добре си мълчи. Защо е по-добре си мълчи? Откъде някъде? Защото че не бият през главата, през ръцете. Да. Знаем, че политиците са корумпирани, че са лоши хора, че крадат като луди. Обаче по-добре си мълчим, не? Да. Ти си целият български народ, между другото. Ти си целият български народ, който е мъничък и не желае да каже вече грам. Аха, се появи по телевизията, се изпусне нещо и после му казват внимавай какво говориш, че те биеме през ръцете, нали? Признай, че е така. Радост моя, я спокоен, я знаю предатели в лица. А даже и малко по-голе да ме използват. Да те използват? Точно така. За какво мога да използват човек тебе? Еми мисля, че съм богата. А, така ли? Точно така. Аз си представям да те използват, примерно да им носиш нещо тежко, примерно. Да им носиш тежко. А те всъщност какво? За това. За пари? Точно. Как го показва това? Какво е това? Пари. Пари. Те мисля, че си богата, защото сме те показвали по телевизията. Да, давате ми пари с тази известна личност. Мария, да. Да. Соня. Да, Соня, да. Те си мислят, че си забогатела за здраво. Да, и значи, че сестра ми е в Америка и оттам получавам пари. Така ли? Това си мислят те. И така си го разсъждават и си го... Просто... И как иска да те използват? Как идва при тебе един човек? Какъв е моделът? Какво ти казва? Моделът е, че си иска пари. Е, как така? Те и са да ги черпа. И да ги черпиш? Да ги черпаваш? Почти, да. Да. И назад почти ми искат пари. Ти даваш пари назад? Не, ще дам. Какво има ти, ако дадеш? Да съм банкомат. Това са 100 лева ти, ако ги дадеш назаем, то ще свърши. Не, от пенсията да взем парите и помощи, нали? Това ми даш.
И не знам. Ще ти върнем, ще ти върнем. Поне на един не даде ли заедно? Поне на един. Не съм. Не си, ама ти се стискаш яко. Така трябва. Ние гъв заем. Какви сте работи заеми? Глупости. И като му дам после на мен какво? Той няма ти ги върне. Знаеш ли що? Знам. Защото си по-слабичка от него. Ако ти минеш пари на заем и аз съм по-едър от тебе и мога да не ти ги върна, разбираш, че няма да ти ги върна. Абсолютно нормално. Ама той да иска да ги върне, може да ги върне. Защото не работят. Да, те всъщност не работят, нали? Не работят никъде и само... Само муфтат. Пият и... За други неща си ги ползват. За цигари и за... Значи вместо телевизията така ти направи една услуга, те ти прави обратната услуга. Те вика, тая забогатела, ние сега ще изтицаме, ще вземеме малко да ни даде на заем, защото тя като има, трябва да и на нас, нали така разсъждавате? Точно така излиза. Е, с какви думи ти го казват? Това си твоите пари. Те идват при тебе и викат, бе, тук дай ни пари, защото имаш... Еми, като същаме на кафето, и, вика... и ще ми дължи малко заем, и не трябва. Ми, това е мила. Намерят си извинение за какво и за точно. Не ме обиждат. И като не им даваш, те те обиждат, не? Не, обидно ми е това, а тебе ти обидно, да? Да, да. Това си твой пари в крайна краищата, не? Еми, взимам 120 лева. Да. За цялото семейство. Ами, телефон кой ще плаща? Ами да. Не бе, това си... Странно си плащам, не, въобще не се оправдава. Няма нужда да се оправдаваш. Това си твоите пари. И няма никаква причина някой да дойде ти... Ако откажеш на някой... Един заем приемам, той обижда ли те? Вика, яра бе, ти си лош човек. Си макета, не ни трябваш. Сериозно? Точно така. Така казвам. Ма ние сме ти направили лоша услуга, виж. Но нали лоша? Вика, тази забогатела е са вече тука, щом тя има и ние трябва да имаме. Някой... Еми ти пак ще имаш, ние няма къде да. Така ли? Така вика? Че ти пак ще имаш, нали? Защото пак ще дадат по телевизия. Не, не го казва така, но да. Така и така разсъждават. Това е голям феномен, а? Много интересно. Не, но не е обидно така. Е обидно, разбира се. Освен това е хубаво да се разберем, че защото ти от нас пари не си взела. То е много смешно това. Е, не съм, те си мислят, че... не искам дум. Те си мислят, че чувам те дадат по телевизията, трябва да си взела. Че ми дават от някъде и получава. Не, това, че Соня ти даде, че... това е друго. Соня ти даде, защото те хареса и други хора са и дали. Точно така. Така е... Тези неща мога да давам от пенсията си, кой какво си поиска. След нашето предаване, Соня Момчилова е наша приятелка, тя работеше в прокуратурата, мисля да. Е, сега не работи, сега не работи. А сега безработна милата и тя, да. И тя хареса много Мариана и извади една сметка. Ние ли ти направихме сметката? Точно така. Да, и тя там почна всеки месец малко пари слага там. Да, но сега прекъсна, защото не може. Защото пей тя не работи, нали? Точно така. Еми, евала на Соня и жалко за твоите съселени. Това за тъй със сметка си е. Абе, има ли Господ? Има. Има ли? Точно така. Той харесва ли малките хора? Харесва. А големите, какво ги прави? Еми, големите и малките, сега сме едни. Така. Еднакво сме. Да, да, има. Няма големи, няма малки, няма черно, няма бяло, няма жълто. Обаче има лоши и добри, нали? Да, точно така. Е. И той не казва лошите. Вярваш ли в това? Вярвам. Къде ги наказва? На тази земя или, или след това ги наказва? Горе. Горе ги наказва. Наказва ги там много. С какво ги наказва? Ими отиват пъкъл. Пъкъл. Ими пъкъл, ими и рай. Не е ли някое място, къде доспей пъкъла? Някакви и хора. И кое доспей също пъкъл. Така ли? Да, точно го така черта. Защо да е пъкъл доспей? Хубаво китно. За мен е пъкъл. За тебе е пъкъл. Продължава да бъде. Да. И искаш просто да се да отлетиш оттам. Мисля, че има хубав въздух. Въздух е много хубав, така е. Точно така. Ма, е си е пъкъл. Пъкъл с хубав въздух. Не съм мислил, че така ще изглежда. Да. Живота хубав ли? Той е хубав, как ти го направиш? Еми ти. Как можеш ти го държиш? А ти можеш ли да си го направиш? Не. Зависимо. Много неща съм зависимо. От много хора, от много неща, от много условности. Да, точно така. И така ще продължава и така ще свърши. Така ли ще да, стане? Така. Отчаява се малко. Не малко, много. Но пак продължавам напред. Че ако се отчаваш, че трябва да си туриш мъже на гуш.
продължаваш напред. Радост моя, я погибну на трасе, трибуны взорву тишиной. Спомням си, когато бяхме у вас и баща ти каза, намерете му на това дете някаква работа, ако трябва в някой цирк, аз така зяпнах, тогава викам си, а, сериозно ли това? Те, аз съм цялата за цирк. Ами да, всички сме за цирк. Не се притеснявай, цирка не е обидна работа. Та, да отидем до един цирк, искаш ли да... Да, искам. Да говорим, имам оговорка с директора на един цирк, който е... Стига, който той не е съгласен. Пътуваш цирк. Дима, да, точно пътуваш. Това е. Ти представиш ли колко е хубаво това? Точно това ми е мечта. Пътуваш цирк? Да. Всъщност сега откриваме година по-късно, че имаш нова мечта. Точно. Преди беше да видиш морето, а сега? И морето и това. Защото като пътуваш с цирк, ти виждаш и морето, разбира се. Всичко виждам. Всичко виждам. Мечтата да... Тук не е ли в България един пътуващ цирк през цялото време? Май не е пътуващ, иначе си е голям цирк. Няма значение. Няма значение. Важното е цирк да става. Да. Ти поразходи ли си и София? Не. Не? Не точно, да. Не точно, защото ти сама, ако тръгнеш и София, можеш да се справиш с ситуацията? Не. Не. Писал по тротуара поне да ходиш, да пресичаш. Да, но покачването на... Автобуси? Автобуси ми е много трудно. Чай, ти сега си в хотела. Ние те оставихме в хотела, сега те взехме. А да. Ти би ли си позволил да излезеш сама от хотела и да се разходиш в този голям град? Не. Защо? Защото ме страх. Страх те от какво? Да, има всякакви хора. Какви хора има всякакви в София? Обясни ми, че ти я си мисля. Какви? Знаеш, че мъжете какви са? Какви са? Някои мъже. Искат секс? Не. Какво искат? Те са зли мъжете. Нещо такова ли, на комани или нещо, да ме открада някой, да ми туни ножи и край, и добро и всичко останало ще ми вземе. Ти така ли си представяш? За изнасяне на... На органи? Да. За чужбина? Да. Стига бе, това ще тура работа сега. Не е толкова лош този град. Денно време... Не съм самичка. Значи аз ти препоръчвам, денно време излез от хотела, разходи се малко и София, не мисля, че... Повечето хора ще приемат като дете. Точно така, но не страх, не знам движението как е. Движението е в дясното пътно. Дясно и ляво, не съм се научил от това неща. Страх тебе. Истината е, че те е страх. Да, точно така. Не ти се излиза от хотела и точка. Радост моя, съхрани мою тень и позволь ми остаться в живых. Какво е каза? Голяма да порасне, Бог да е благослови. Ма кажи го на нея, голяма да пораснеш. Бог да те благослови, да пораснеш голяма. Голяма помага. Слизаш? Да, ако ми помогнеш. Сама можеш ли? Но и малко ме страх. Страх те? Слез сама. Добре, няма проблем. Много неща те е страх, прекалено много неща те е страх. Слез си сама като пич. А, така. Опа, чакай, че микрофона такова. А, така, микрофонът стана на пръчета. Дай, Мико. Айде, стига толкова. Не, бе, нищо не си чупа, спокойно. Една година Отечествен фронт. Нещата си идват на мястото. Намертво четко, мгновенно, почти буквально. Сердце кипит, волнуется, чую. Влюбилась фатальная в тебя, ты странный, скуластый. И веришь в себя безумно. Ты волк, я волк, закапали кровью, слезами друг в друга мы. А если бы ты был настоящим, стала бы тебе подругой, шептала бы нежно ночами юга, мой юга, юга. А так все больше по миру шатаюсь, захлебываюсь своим секретом,
бросаюсь навстречу, других бросаю и слушаю песню ветра. Потом мы лежали плечо в плечо, потом мы летали рука в руке, потом засыпали на перегонки и снова летали и падали в сны. Ай, так странно, что я не ревную тебя. Меня изумляет, что кто-то был до. Лесами бежали, маялись врозь, мы звери влюбленные. А если бы ты был настоящим, стала бы тебе подругой, шептала бы нежно ночами юга, мой юга-юга. А так все больше по миру шатаюсь, захлебываюсь своим секретом, бросаюсь навстречу других, бросаю и слушаю песню. Как реши, че искаш в цирка да работиш? Еми, това беше преди много години. Една наша позната беше поменала на моите родители, даде им идея, но те не се съгласиха, защото мисля, че няма кой да се грижи повече за мен от тях. Каква е идея? Да те пратят да работиш в цирка? Еми, да бъда в цирка, но какво ще бъде? Тя не ми обясни какво ще бъде, но просто даде идея. И ти от колко години вече си мечтаеш за цирка? Еми от тогава насам минаха около 20 години. 20 години си мечтаеш за цирк? Да, точно така. По миру захлебываюсь своим секретом, бросаюсь навстречу других, бросаю и слушаю песню, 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 песню ветра, песню ветра, слушаю песню ветра. Стартали? А? Стартали? Стартнеке, да. Ще обясните ли как живеят цирковите артисти? Ми, цирковите артисти живеят един прекрасен, романтичен живот. Пътуват от град на град, от държава на държава. Имат възможност да видят много неща, включително и чудесата на света, без да плащат за това, чрез своята професия. Устройва ли те? Да. Позволь мне остаться в живых. Обещавате ли блескава кариера в някой цирк? Ами, вече се обадих в Съединените щати. И какво казват от Съединените щати? Ми, то сега не е работно време. Там ще чакаме отговор утре, в други ден, да видим какво е. Какво ще им кажете и какво ще искате? С главния менеджер, който отговаря за артистите, Тим Хол, с него исках да говоря, обаче казах, че предлагам уникално откритие за Съединените щати, за цирк Ринглинг. Позволь мне остаться в живых. Кажете на какво да се надява, защото тя наистина си мечтае, че всички циркови артисти живеят заедно и са щастливи и са приятели и си помагат. И много е искала да работи в цирк. Ами, дайте ми възможност да си помисля до младост. Може да измисля нещо и в нашия цирк да я представяме. Обещавате да помислите? Обещавам, да. Не само да помисля и да реализирам нещо. Мариана, май ти намерихме работа. И радвам се. Я кажи каква заплата искаш. Това е най-важното. И каква ми предлагате? Не знам ти каква ще искаш. Виж каква хубава стана снимката. Една година по-късно,
Виждате, че мечтите са възможни и животът наистина не е толкова лош, просто трябва да има малко помощ от приятели. Надявам се. Че ще стане работата, нали? Да. Добре. За следващия път да се видим. Разбира се. Отечествен фронт за тази година дефинира размитата линия между цивилизация и брутална варварщина, в която живеем всички. От двете страни на фронта има свестни хора. И от двете страни на фронта има свестни хора. Непрекъснато срещаме приятни и мъдри евротоземци по нашите земи. Непрекъснато виждаме пошлостта на прогреса и лъжата на височайшите ни герои. Имаме си толкова много герои от фронта. Депутати, сводници, биячи по поръчка, светци и грешници. Всякаква цъфтяща у нас великолепна житейска извадка. За една година се отчетохме, че ние не снимаме политици, просто защото те лъжат много скучно. Всъщност за една година ние разбрахме нещо просто. Не е възможно политиците да са лоши, а народът добър. Не е възможно известните да са кофти, а неизвестните да са прекрасни, защото не ги познаваме. Разбрахме някакси, неясно защо, страхът у нас управлява живота ни, а мечтите ни приличат на трамваи, които са направени за великани. На война като на война. Нямаме отговори на много въпроси, но снимките, които си причиняваме, са прекрасни. И са незабравими като възрастна жена, чиято мечта винаги е била да работи в цирк. Една година Отечествен фронт. Нещата си идват на мястото.